Първият ни гост тук е Даринка Божинова, член на Гражданския съвет към район Владислав Варненчик. Добро утро! Добро утро! Да разкажем на зрителите за Гражданския съвет, тъй като това ги касае, с каква цел и преди колко време беше създаден? През месец декември 2007 година по инициатива на кмета Добромир Джиков се учреди Гражданския районен съвет на територията на жилищен комплекс Владислав Варненчик. Този граждански съвет има за цел да доближи дейността на районната администрация до хората. И каква все пак е неговата цел? Вие как приехте идеята за учредяването му? Каква е необходимостта? Как я усещате като жител на района, като директор на училище в района? Да, аз действително живея на територията на този жилищен комплекс и работя, за мое голямо щастие, на територията на Владислав Варненчик. Бях лично поканена от кмета и този граждански районен съвет има обществено значение и той е ситуиран, за да се обърне с лице към проблемите на хората, които живеят, за да може да скъси онази дистанция, която формулира и решава проблемите на хората, които живеят и работят там. Каква е необходимостта според вас като цяло, като наблюдавате и като гражданин, и като специалист, преподавател? Има ли гражданско общество във Варна, в България, и чия е вината да не се сформира така добре то? На мен ми се ще на този въпрос да отговоря положително, че има гражданско общество, но ми се струва, че с различни форми, например като тази, ситуиране на Граждански районен съвет, а може би и като други подобни, да се стимулира активността на това гражданско общество. И всъщност в далечната 2007 бяха поканени за членове на този граждански съвет всички директори на училища, детски градини, които са ситуирани на територията на Владиславово, общественици, ръководители на държавни и други общински звена, също така и специалисти, експерти, представители на различни професионални направления, а не бива да изпускам и с акцент бих добавила и домоуправителите на блоковете от този район. Подобри ли се така диалога между администрацията, гражданите и бизнеса и защо е важно всъщност да има такъв диалог? Аз мятам, че най-добре проблемите и необходимостите се усещат от хората, които живеят в този район. А служителите на районната администрация са тези, които трябва да направят така, че тези необходимости да се случат. В този ред на мисли смятам, че категорично има необходимост от създаване на такъв обществен форум и че основната цел на този обществен форум е всъщност да алармира, да покаже, да маркира проблемите, с които да се захване районната администрация. Едно от посланията на този съвет е да управляваме заедно. Доколко това е възможно, така да го представим на гражданите, които не са наясно, че наистина могат да участват при взимането на решение или поне с предложения и сигнали към районната кметска администрация? Да, това е мотото на Гражданския районен съвет, да управляваме заедно. И аз мятам, че функциите на този граждански съвет са свързани и с това да се сподели управлението на района. Разбира се, че основната отговорност носи кмета със своя екип, но гражданската инициатива трябва да има своето участие, своята роля в управлението на района. Сесиите на Гражданския районен съвет се провеждат веднъж месечно и това се случва всеки втори вторник на месеца. Както казах, инициативите са подкрепени от районната администрация, но сесиите са изпълнени с много предложения, с много изказвания, с много забележки, с много критика, не бих спестила и с похвали към кмета и неговия екип,
за задачи, за дейности, които трябва да бъдат изпълнени или вече са реализирани на територията на района. Доколко след сигнал на гражданин има реакция според вас от страна на кметската администрация и гражданския съвет може да упражни такъв вид натиск, за да се случи и да има резултат? Гражданския районен съвет би могъл да упражни натиск чрез задаване на въпроси, серия от въпроси, които започват с думичката «Защо?». И така всъщност районната администрация се задължава да даде отчет не само веднъж годишно, не само в края на мандата, но регулярно всеки месец на живущите на този район чрез техните представители, които в своята същност са си домоуправители. Но аз нощи присъствах на едно събрание, на което освен въпроси, отправени към кмета, имаше и серия от благодарности за изпълнени и за решени вече въпроси, както от битовата сфера, така и от сферата на обслужването, благоустрояването. Вие как смятате, защо гражданите не оценяват тази необходимост от по-голяма ангажираност от тяхна страна към обществените въпроси? Забелязва се наистина известна апатия, но хубавото е, че има и граждани, които поддържат своята гражданска съвест, поддържат работоспособността на администрацията, защото в крайна сметка тя е толкова активна, тя е толкова работоспособна, колкото са взискателни гражданите, които живеят на тяхната територия. Не знам, аз също съм си задавала такива въпроси и смятам, че те имат различни аспекти, като се тръгне от това, че не съм аз човека, който да мисля за тези въпроси, има назначени такива, и се стигне до това, че и да кажа какво следва от това. Но в този диапазон между единия и другия въпрос, отново искам да маркирам, че е много добре, че има хора, които смятат, че това е и тяхна задача, защото те живеят сега и тук, на това место. И благодарение на тях и на гражданския съвет има и някои резултати от вашата работа. Нека така малко примери да дадем само в района, които са така като дело на гражданския съвет. Да, аз съм пристрастна малко към системата на образованието, защото там е моята сила и бих започнала точно с това. Всички колеги, които работиме в тази система на територията на Владислав Варнинчик, бихме потвърдили, че онези задачи, които изпълняваме заедно и с помощта на районната администрация, са изключително важни и необходими за нашите ученици, за нашите деца, които са в детските градини. Една от последните инициативи на кмета Чиков, подкрепена от всички директори, беше под мотото "Снимка за спомен", и тя имаше развитие в областта на професионалното образование. 600 ученици на възраст от 7 до 11 клас бяха поканени от администрацията на летище Варна и администрацията на морска база Варна, където имаха възможност в реални условия да се запознаят с работата на митническите служби, на граничните служби, да се запознаят с естеството на работата, на морските професии. И това така съвсем убедено бих могла да потвърдя, че имаше изключително силен и значим ефект върху тяхната професионална ориентация. И основание да твърдя тези неща ми дават разговорите, които имах с моите седмокласници и десетокласници, включени в тази инициатива. Разбирате се, тук могат да се посочат още много инициативи, които са в областта на културата, като например възможност за посещаване на театрални постановки в рамките на читалището на
район Владислав Варнинчик, благоустрояване, освежаване на маркировка, поставяне на светофарни уредби, ремонтиране на пътни артерии и може би още много, които в момента в краткото време не мога да спомена. Така ги учите и да бъдат активни. Как възпитавате всъщност младите? В какъв дух да бъдат по-ангажирани към обществените въпроси, за които си говорим, за да може да израсне едно поколение, което да е доста така по-силно ориентирано към гражданското общество? Опитваме се да преследваме точно тези цели с различни инициативи. Една от тях, която според мен е най-благодатна, е работата на учениците в ученическия съвет. Във всяко училище има създадени такива, където те обсъждат своите проблеми и набелязват дейности, чрез които да ги реализират, а в разговорите си с ръководство, с директор, те вече дават и своите предложения, типично по-детски, казват искаме това, въпреки че не знаят как, но ние пък сме за това възрастните, за да покажем пътищата и те да изберат един от тях. И сега, оценявайки работата на гражданския съвет, неговите резултати, необходимостта и смисъла да го има, какъв е вашия съвет и към другите райони? Трябва ли и те да имат граждански съвет? Аз малко се въздържам от съвети, но бих казала, че този обществен форум има своето значение, има своята роля и е полезен за гражданите, за живущите на територията му. Да, защо не? Това е начин и форма да се говори с кмета, да се предлага на кмета, да се търси отчет на кмета, не само в рамките на неговия работен ден, но и в този формат, който е според мен изключително податлив, защото е неформален разговор. Там можеш да видиш кмета като обикновен човек, а не като администратор зад неговото бюро. Може ли властта да управлява добре и качествено, без обратната връзка от страна на гражданите? Не, категорично не. Категорично не, защото като учител аз знам, че за да се получат резултати в образованието, задължително трябва да е налице обратната връзка. Смятам, че това правило важи и за общественика. За да може да има резултатност от неговата работа, трябва да има обратната връзка, трябва да има диалога между него и хората. В противен случай той живее в свой свят за себе си. Благодаря ви за това участие. Дано и след новото управление, което предстои да влезе в кметството, продължи работата на гражданския съвет и да има своите резултати. Благодаря ви.